тази съм чул, че вземем колко беше взело за тук. Я баща, баща, те са къде и хора се отстракне. Защото това е скачи и собачето, защото съм в стара и всека има. Не беше на работа. Това от собачето, защото това има. Не и да не беше на работа, вика ме и на мата си и да а да вика, какво случай, вика и кой да вика, че делото вика почина на жена ми, татко ми. Е, отшел, вика, раз, вика, слуши го да повинам с лоски и това. И колко дишам, вика, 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 ай, те са толкова. Да, не, ти колко? Затова ли са стара? И аз от толкова. Знаеш, така ще нам детето си много веки млад на разпочна да умири. И аз виждам денес, къде ги не тя рвах ми се обработа, виждам на бандея, и така, че се пише, кой? И виждам ли там, кой ли там? Меди! Вчера го си ми да е подем, това е дишно. Така си ода, Ана. Ааа, Буфи! Айде да пусти чудо, че не е всичко там, можеш ли да се контролираш? Айде, не гледам каквото беше читал. Болницата, не я го знам да е го знам. Читал, не ли я лавикат, докторите помагат, насичам, не ме спомнят. Ааа, философият да става, не, не! Боли га, боли га, поръчте!